Коте мое, сладко пухче, имаш прелесно кожухче, гледаш мило с очички, вкъщи радват ти се всички. На леглото все кротуваш, гушиш се и мързелуваш, но останеш ли самичко, бързо се променя всичко. Цялата ни къща става на площадка за забава. Тичаш, скачаш и лудееш, и навсякъде вилнееш. После где са ни нещата, пак не са си по местата. Ето миналия ден, куклата ми скри от мен. Татко търси си чорапа, го скъсам под долапа. Накака вълнения шал, пък лежи в брашнян чувал. А обувката на мама още никъде я няма. Че пакостник голям, и въобще не те е срам. Знаеш, ще простиме всички твои пакости белички, че си нашето сладоранче, малко котенце писанче.